Lâche-moi, merci. Alex. We'll be right back.
Rumania, Bulgaria. Rumania, Bulgaria. Da samar, el adesso te chiama covine, ulpa, e bene che ti aiuta mine, ma tu signal, abbassa prima resa, e giusto te capons, e giù ma non c'è pazzo, sta samar, e la disco te chiama covine, ulpa, bene che ti aiuta mine, ma tu signal, abbassa prima resa, e giusto te capons, e giù ma non c'è pazzo, discoteca e stupina non mai te posso conoscere, adesso prima ora che arriva la trave, sto diverto a rotta. Primire uma sola, dali forma la suina. Discoteca e stupina, non mai de posto oggi. A tu se ti pegli a quelli palatrate, un diverso aron. Primire tu aron, dali forma la suina. Ataca! Това не нещо, че има...
Ето, пристига тук. Ето, ето, ето. Шефе, шефе! Шефе! Имаме си хора. Веселин и неговата съпруга се отчитат за 60 евро към малото семейство. Да бъдат живи и здрави и Бог да ги благослови. За мене, йоу! Яша! Айде, Дачо! Ищи ми пука! Аман ги пи, аман ги да не ти пука! Аман ги пи, аман ги ищи ми пука! Ла-ла-лау! Кой е първи? Кой е Паври? Кармен и Даката. Кармен и Даката. Кармен и Даката. 100 евро да бъдат живи и здрави. Алекс и Йонела. Алекс и Йонела. И Йонела. 50 евро да бъдат живи и здрави. Исус и Милена. 50 евро да бъдат живи и здрави. Защо? Аз командвам. Аз командвам. Аз. Още двама и тогава. Аз командвам. Ова ще пикене съм, какъв съм? Спире музиката! Спире музиката! Утре... А, а... Стефан е нета 50 евро. А... Ех, дуй, трин, штар! Ех, дуй, трин, штар! Жарени с деца! Яша! Айде, ла! Ла! Трябва да сме непукисти, хайде да бъдиме артисти, 100 години да живеем, да едем, да пием и да се свеем. Няма да сме непукисти, хайде всички да бъдем артисти. Слишите хасти би аз, 100 години да живеем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
50 ευρώ. Τα καρακατσιάνα γεννάτα, 50 ευρώ. Η καρακατσιάνα η γυζινά μου, 50 ευρώ. Χάσε το. Άσε το, άσε το. Είναι Ελίνα. Ελίνα, πιβίτσιτα. Μπράβο, 50 ευρώ. Να. Πέτ μινούτι и 20 секунди талава. Е, аз спирам ли? Аз спирам ли? Вау! Евро, жена му, да е живе и здрава. Добре. Добре, Васко, моята кфенка. 50 евро. Музикантите. Кой от всичките? Чакай, аз имам една идея, да дойде Пилито. Аз викам да дойде Пилито. Чакай, брат. Кабазърна, ма кабадан е. Край до край, 35 секунди. Разваляме сватбата, айде. Айде, ама напред, слушай, бе, малко така. Музикантите, ако искате малко парса, гледайте мене, бе. Кой е следващия? Добре де, добре де. Юнус мина със съпругата си. Аз не съм виновен, чичо. Дам ти микрофона, продължай. Юнус, консумохер. И Маданина, тамбиен. Еке но е висто нада, ло ке регалава ла новия. 150 евро. Que sean muy felices y que la empresa sigue creciendo. A ver, a ver, a ver. Ha prometido también unos contratos fijos a todos. Venga. Asuste euro, tío. Habla bien romano. Ve, cabrón. Danciaza. La, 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 la. Nacho. Romania, Bulgaria, Papa, Romania, Bulgaria, Papa,
Rumanía, Bulgaria, Rumanía, Bulgaria, Rumanía, Bulgaria. Haide tequila, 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 surbo talava. Haide tequila, tequila, surbo talava. Стояна неговата съпруга подарява 70 евро. Какво да изкара за вас оркестъра? Един кючек. Танчо и съпругата му. 50 евро. Маша и Ганчо 50. Следваше ли продължаваме по масите там? Асен, 30 евро. Асен от Ямбол. Васко и Сузана, 50. Мирослав от Бургас, 40. Здравко, 20. Какво беше? Мечо, Мечо, 50. И аз съм стар и скуфевал. Боса, 20 евро. И не, не, съпруг Даско, 50 евро. Кинчето, 20 евро. С неговата фамилия, 100 евро. Песента да дойде да ги изкарат. Къде е певеца? Дале, дале! Дале, дале! Поздравявам всички гости! Поздравявам всички гости! Къде са присъствали на това място? Певеца, ако знае песента, дале, дале! Песента е дали! Нека да бъде жив и здрав. Баха сме!
Pari pul, lași pi, strednu pul, guti pi, mato dupe, sexy, mato dupe, sexy. Hai Burgas! Asele Burgas pe reservă! Павел от Ботево. 30 евро, нека да бъдат живи и здрави. Известен е нашия приятел. Павел, ако сте ме. Фантом. Фантома. Истина да бъдат живи и здрави. Тайна. Тайна майна. Чакайте сега, чакайте сега, да вземем тук парите, всеки ми парите, чакайте малко. Елена и Стайко. Четирси. Тонито. 50 евро, нека да бъде жив и здрав. Баба Мима. Баба Мима, 50 евро, да бъде жива и здрава. Сол.
Matěj Mišu, která tam má 360 euro, na grebe na živý zdraví. Kdo jste vy? Panini Maria. Možná mám povnímání, prvnickam da pozdravim mladoto semejstvo, novoženstvo, da se živi i zdravi, dneska bulka da godina ljuka. Zašto tako iskam da pozdravim roditelite na mladoto semejstvo, da se živi i zdravi, se tako da rabotjat i se tako da pomagat. I ako biće se ksakorica malko da sam da dojem. Slagaj patiricite i java bata. Se dojde, ima vremena. Thank you.
kraj tiha ta poljana. Naška rožba napili, hladen grob očima jane, naška rožba napili. Ide, majko, mi vidite, za tebe sam zadrži naši. A sam nosi, nosi nas. Sagina na papaja. И тогава, дами и господа, продължаваме. Демир и Икойна. Демир и Икойна, 50-70 евро. Нека да бъдат живи и здрави. Какво искате? Албанско? Вие се развалихте вече. Албанско, давай. И ви станахте албанци. Албанско! Асен Дападжията. От Стата за. Да, Стара Загора. 100 евро. Албански качек. Евро, нека да бъде жива и здрава, Дамяна. Един кючек за Дамяна. Без кючек или кючек? Добре. Кючека няма значение. Евро за Острелча. Нека да бъде жива и здрава. Здраве. Румени и точка от Стрелча. Пересет евро на гребата, живи и здрави. Йоу. Как?
Фили. Фили, дай пиано. Сол. Чоко Патрона и неговата съпруга 30. А давай ила! Курвете в ламут баре! Факерде! Камън ги намаз, а брая желе! Таруту яка! Ганчо, Острелча! 50. 40 евро, нека бъда живи и здрави. Ех, дуй, трин, штар. Ех, дуй, трин, штар. А давай иле, курве в отваре. А давай иле, Руслан. Давай иле, курве в отваре. А давай иле, Руслан в отваре. Пакете там ангина тут. Лелете си, братя, обарвале. Има милиони, леле сушат галони. Я шабе петко, зурале я. Пошал! Запитиме да бладе сме само. Са жугар Елена, акава обрала. Са жугар Елена, акава обарвала. О, Петко, кой е главния? За най-големия брат, леле де Елена, а? Васко каза да най-големия брат и курве камерен. А сите курви, аз съм приятел с тях. От Илея и Златка пристигат 50 евро, нека бъдат живи и здрави. Бог да ги благослови. Данко и Кирилка. 40 евро, нека бъдат живи и здрави. Бог да ви благослови. Кушкуна, 30 евро, нека да бъде жив и здрав. Бог да го благослови. Ми. Вечер. Кај брега на морето се носат и ваши викове. Вечер, кај брега на морето се носат и ваши викове. Елена, Елена, дете на дивата пустина, Елена. Обърнете някой колона на сам и усредете микрофона. Елена, Елена, и дега, дами и господа, пристигаме. За кой за Венци беше това? Този поздрав беше за Венци. И дега пристигаме при нашите приятели специално. Ето го Тинко, нашият брат. 50 евро. Динко, нека да бъде жив и здрав. От Хасково. Хасково, момчета. Сол. Систе невар, сойле невар. Систе невар, сойле невар. Систе невар, сойле невар. Систе невар, сойле невар. Са 5 евро за оркестъра. Паралар писте. Алтлар писте. Парабалар писте. Бе аз пиздема. Аз ще кажа бяло.
Belo ama nema. Só digo bossa, ya show. Cerno. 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 Belo. Cadê? Mašallah. Prvná sa to je, sa ste veste, oddel Bachtali Bez, sa stipe. A zdravie na vám to samejstvo. Tak a prodlžáme. Koka! Opala! Jasa! תלך על החיים של ערב מרוקו חביבי יאללה סו יא חביבי יאללה וואללה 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 אקי וואללה אנטו אימא שאללה יא חביבי יאללה וואללה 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 אקי וואללה אנטו אימא שאללה שו Воу! Понататък не знам думите. Думите не знам понататък. А, беше, имаше поздрав на рабите, нали? Какво стана? Алекс, негото съпруга, стой вран, нека да бъде живи и здрави. Ялан, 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 ялан! Habibi ya nur ya yesekim hayeli Aşık ve kelisi Kulahi nakfi belli Habibi ya nur ya Kelisi Kulahi nakfi belli Habibi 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 ya nur ya Habibi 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 ya nur ya Yesekim hayeli Aşık ve kelisi Ulahi nakfi belli Habibi ya nur ya Yesek Marokana Fa Fa Comme si je n'existais pas Chéri passi à toutes du moi Aïcha pour toutes pour toi La brique Aïcha ou Adon Khalik La brique Aïcha si tu n'es Aïcha Aïcha écoute-moi Aïcha Aïcha Tobaba Aïcha Aïcha, regarde-moi Aïcha, Aïcha, ton baba Et quand il y a tout au trésor Moi je veux tout ça Dis pas pour ça, dis pas trop des morts Je veux le nez du gâteau de toi Fais-moi Nabrik, Aïcha ou Andoum Khalik Nabrik, Aïcha si tu m'aimes Oh, stop Yo, Marocana Elena, Elena Fete na diva ta pustina Oh, Elena Zamante me visionas Elena, Elena
Elena, detena divata pustina, Elena. Samo te povećam. Zdravi ti Španija! Ušuša šušana, moja jedinstvena. Jo, stop! Kosta tuha, mene kosta tuha.